Здравейте! В това видео ще ви покажем често срещани грешки при работа с търговски софтуер и касов апарат на Datex. Ако имате проблем с връзката с касовия апарат, много често проблема идва от това, че след като е бил изключен поради някаква причина, не сте го сложили отново в режим фискален принтер. Това трябва да стане от главно меню или с стрелките отивате на връзка с PC и натискате Total. Другия вариант да влезете в този режим е отново от главно меню, след като сте го включили, натискате директно бутон 6. Вече, щом пише връзка с PC, касовия апарат е готов за връзка с търговски софтуер и чака команда от него. Другото нещо, за което трябва да погледнете, ако имате проблем с комуникацията, е кабела, който отговаря за комуникацията с компютъра, дали е сложен на правилното място. Трябва да бъде сложен в най-лявата букса. Има и описание, на която пише COM. Това е буксата за връзка с компютъра. Много пъти може да се случи и по погрешка да я сложите в съседната букса, тъй като е една и съща. Може да влезе и там, но няма да прави връзка. Трябва да е в лявата. Другото, разбира се, захранващия кабел също трябва да е хубаво сложен и апарата да свети. Последното, което трябва да обърнете внимание, да ви е свършила случайно ролката. Ако ви е свършила, ще пише няма хартия. Просто трябва да сложите новата ролка. Винаги отдолу трябва да идва ролката. Ако я объркате и я сложите наобратно, апарата ще работи, но няма да печата, тъй като термослоя се намира само от едната страна. Затваряте, натискате C и щом пише връзка с PC, апаратът е готов за работа. Това е всичко. Благодаря ви.